Колкото да се пробваш, не може да настигнеш фо, дори и да си с това винаги мисля по-добро. Той е като стрела, имаш ли проблем с фо, че стане голяма беля. Вирго спря, няма по-тъп човек да се кръщиш на злодия шамари, приличаш на сплескан комар. За фо няма светофар, притежава цял бар. Искат му автографи, 50 центи Snoop Dogg, вкара ги в десния джоб. Не можеш да се справи с него, дори си на зоб, пак си в гроб. За човека от Бургас легендата Фо, изнервиш ли го, получаваш смъртна присъда. Така нареченото ди страх взима микрофона и ви вика мадафак. Аз съм Фо, Вирго Яш, мой патлак, римите болят като шут на Юрий Бойка. Фо влиза в бойна стойка, нокаутира неговата бройка, стяга умрука. Фо командва тука, по-бърз от кола, ди страка от Фо, получай за хапка, като видиш ще си наведена шапка, единствен по рода, от рапа му ти изтича кръв от носа.